Здравейте хора, днес ще ви обясня как да си направите root на тела. В миналия епизод бях ви казал, че следващия епизод, който ще направя този, ще бъде как да си направите root на тела. Защото бях качил едно клипче как да си снимаме екрана на телефона и как че първо трябва да имате root. И за това явно някои хора от вас са затруднили май да го направят. След това в този епизод ще обясня. Значи влизате в Google, пишете king.root.net/down. Опа, чайте, че написах. И го търсите. Изберете ей това най-отгоре, първото. И след това пак изберете най-отгоре първото за телефон. Обаче всъщност сега чакайте. Тук има няколко вида. Такова си има тук. Него не го изберете. Изберете ето и второто, дето е. Ето и второто. Изберете първото най-отгоре. Chrome. Тук сега ви скачва дали искате да го изтеглите. Натискате ОК. Ето изтегля се. Тук най-отгоре King Root. Ето изтеглянето завърши. След като го изтеглите, го инсталирате. Отваряте го. И тук вече ще ви изпише телефона, който е примерно Lenovo, модела и андроида. Тук сега ми изписва, че е готово, обаче на ваша ви скочи да се зареди 100%, до 100%, от 0 до 100, нали? И ще ви скочи до същото. И вече имате root на тела. И можете спокойно да снимате като мене клипчета. Това беше от мен, надявам се да съм ви помогнал и до скоро!